Днес ще говорим за ролята на социалните мрежи в успеха на съвременния бранд. Социалните мрежи отдавна не са просто място за общуване. Те са част от ежедневието на хората и са ключови за изграждането на доверие и разпознаваемост. За един бизнес стратегическото присъствие в тези канали е не просто полезно, а задължително. Маркетингът в социалните платформи като Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, Google и LinkedIn позволява директна връзка с аудиторията чрез ангажиращо съдържание, изграждащо лоялност. Всичко започва с стратегия. Ясните цели, било то повишаване на разпознаваемостта, повече продажби или ангажиране на аудиторията, са основата за успешно присъствие. След това идва стратегическото настройване на профили, оптимизирани за реклама и точно таргетиране. Успехът обаче не идва само от настройките. Редовното публикуване, интересното съдържание и активното взаимодействие с последователите задържат вниманието. Коментари, съобщения и бързи отговори показват ангажираност и изграждат положителна репутация. Ефективното съдържание е комбинация от добър копирайтинг, силни послания и визуални елементи – снимки, видеа или анимации. Те трябва да са адаптирани към всяка платформа и да носят емоция. Анализът е също толкова важен. Чрез инструменти за статистика бизнесите разбират какво работи и какво трябва да се промени. Това позволява стратегията да се усъвършенства постоянно. Социалните мрежи превръщат потребителите от обикновени зрители в активни участници в историята на бранда. Пишете ни в социалните мрежи или се свържете с нас чрез формата за контакт на нашия уебсайт. И нека заедно създадем силна визуална идентичност за вашия бранд.